Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Renault Twingo. Бензин. Много интересна кола в много добро състояние. Никъде няма корозия. Прилагаме снимки отдолу да се види. Хубав цвят бордо металик. Колата е изпълнение Rip Curl изпълнение с по-различни брони, с по-различен салон. Броните са тунинговани оригинално заводски. Вътре е много запазена. Салона има червен конец по средата, много интересен. Климатичното е проверено и обслужено и работещо. Предлага се и лизинг към този чудесен автомобил. В момента разполагаме и с други френски автомобили на атрактивна цена. За повече инфо на посочения телефон, желая хубав и успешен ден от автокъща Auto Active.